внимателно прочетох всичко! Ти ме накара да говоря! Накара ме да кажа неща, които не съм казала на никого до сега. Какво е интересно проучване, а? Ако имаш нещо за казване сега, момента, говори по дяволите! Наистина ли си оплашена? За секунди наистина беше оплашена. Оплашена до смърт. Мислиш ли, че сестра му е полудяла? Защото човек си в крайна сметка. Не си мислиш, не вики ще помня това лице, това изражение. Смееш ли се? Мислиш ли, че на мен ми е лесно? Не е смешно, но ти винаги се смееш. Това нормално ли е? Много ли е важно да не се лъже, да се казва истината винаги? Може би ще бъде по-добре, ако бъдеш пряма и говориш директно. Не, ти не ме разбираш. Ти не разбираш какво ти казвам. Правиш го толкова умело, че всеки ти вярва, всеки освен мен, защото знам колко си пропаднала. Елизабет, прости ме. Държах се като идиотка. Знам какво ми стана. Тук съм само за да ти помогна. Когато видях това ужасно писмо, Почувствах се много разочарована. Ти ме накара да говоря. Ти изглеждаше толкова мила и разбираща. Аз бях толкова пияна. Също така бях впечатлена, че една велика актриса ме слуша. Мислих, че нещата, които ти казвам, може да са ти от полза. Ужасно е, нали? Това си е чист ексхибиционизъм. Елизабет! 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 Искам да ми простиш. Толкова много те харесвам, толкова много значиш за мен. Не искам да сме разделени като врагове. Не искаш да ми простиш. Твърде горда си да го направиш. Няма да благоволиш, защото не изпитваш нужда. Елизабет, какво мога да направя, за да те накарам да ме слушаш? Когато спиш, имаш увиснало лице. Устата ти е подута и грозна. Угаеш на мечти и сълзи. Имаш беле, който обикновено прикриваш с грим. Мога да видя пулса в шията ти. Елизабет! Какво държиш? Какво криеш в ръката си? Искам да видя. Снимка на малкото ти момче. Тази, която скъса преди. Разкажи ми, Елизабет, или аз ще го направя. Било на едно празненство, нали? Станало е късно и шумно. В малките часове някой се е доближил до теб и ти е